Аз бях кметски наместник от 2000-та, фактически края на 1999-та, 2000-та година до 2011-та края. 12 години бях кметски наместник. Тук вече селото беше не толкова, колкото сега обезлюдено, но много семейства се бяха изселили вече по Раднево, по Стара Загора, във вътрешността. И църквата ни беше по-западнала такава. Рушеше се предверието на църквата. Вътре имаше нужда от ремонт, горе, където беше втория етаж. Тая дървения също не беше добре. И се наложи да пиша едно писмо до вероизповеданията, за да поискам средства за църквата. И действително ни отпуснаха такива средства. Имаше църковна сметка на името на нашата църква с църковни настоятели. В ДСК-са имахме сметка. И чрез свещеника, който беше тогава, наехме славейска група да прави ремонт на нашата църква. Първо направиха това предверие, направихме и дренаж около църквата, защото влизаше вода. Дренаж около църквата цялата, от краищата направихме. И после вече ремонт долу на плочките и малко и на стените правиха отстрани някакъв ремонт. И на втория етаж дървенията подмениха. Тогава. А покрива беше ли готов тогава? Покрива беше готов по времето на Динко. Кой го направи, знаеш ли? Не знам точно кой е давал средства, но покрива тогава беше готов. Брат ми Колю Бунков ги уреди. Колю Бунков е уродил средства за покрива. Но по времето преди да стана аз, тогава покрива беше ремонтиран, идеален и... И благодарение на него се запази. Запази се и църквата. Ако беше паднал покрива, нямаше нищо. Да. Тогава това ремонтирахме ние. Но не беше както сега, в момента е направен другия ремонт. Беше както навес, отвесно. Войчо ми се разболя и не можа да направи каквото искахме, както си беше. Помня, аз слушах така. Сега, тогава ли за закрити пода имаше едни камъни, които изчезнаха? Те са покрити тогава. Те Славеевската група правеше ремонт и какво правиха? Сложиха чикли. Да. Отстрани, помня, имаше някакви рисунки, те ги махнаха. Също надписа на входа го няма. Замазане. Или че нищо, трябва сега да го направим ново. Табелата ти е заваря такава, тя сега табелата не се чете. Ще оправим на ново. Да. Добре, какво направи селото тогава, как се промени? Почнаха ли някои обичаи да се възвръщат? Да, възвърнахме си курбана на Илинден. Аз тогава така го направихме. Решихме, събираме пари от хората, купуваме агния и си варяхме в църквата курбан и до сега си го варим пак курбана. На Илинден, както едно време се е правило, в църковния двор се вари курбана, мъжете го варят, после с казаните всеки идва, бием камбаната, когато стане готов курбана, и всеки идва с тенджерка, с паничка, с каквото е, слагат ги и разсипват курбана и си поносят в къщи за здраве. Имаше ли свещеници тогава, които служиха в църквата? Не, нямаше свещеници. Само в Ивайловград свещеник имаше. Имаше ли проблем да бъдат поканени, да дойдат? Имаха ли възможност да откликват на всяко повикване? Не. Те нямаха възможност да ходят на всички села. В Ивайловград само някаква служба като има, то и сега е така. Просто нямаме свещеници. Ние сега по празники така се събираме жените, запалваме си свещичките. Златка сега отговаря за църквата, почиства там. Поддържаме се колкото можем. А кой е последният човек, който беше духовно свързан с църквата, освен Димитър Стайков? След него имаше толкова са причастни към църквата. Леле Кера беше преди, да. Ама още по-напред кой е отговарял за църквата, когато аз учих, вече не помня. Но сега? Моята майка също държеше църквата много години. Тая Леле Кера след нея държеше. Сега помагат много Гришата и... Много помагат двете момчета. Да, златните момчета. Златните, ето и ремонтираха. Също тогава, като правихме параклис са горе.
Ти говорим за друго. Прачи са отделна Да. тема, някой път може би за нея ще разкажем. Да. Ние до сега не халаме тази тема, защото тя е много голяма. Да. Нека си бъде така. Но фактически Когато нас не няма, тогава да разказват за нас. Да. някой път сме правили, отец Здравослав беше дошъл Да. един-два пъти, правихме просто на Никол ден за празника на църквата, сме пекли риба, в читалището се събирахме така да се отбележи празника на църквата. Според тебе има ли нужда да се празнува 100 години от възстановяването на църквата? Разбира се, винаги има нужда. Духовността не е крепяла. Смяташ ли, че това може да бъде едно от местата, които трябва да бъдат посещавани от туристи, които идват да гледат камъните на Дари, водопадчето, Но разбира се, тя даже църквата и сега си строят стрелба през 13-та година, когато е било разорено нашето село. Да, много малко се знае и нашата идея тази година да търсим там един знак повече, не? Повече информация за това, защото колко са църквите, които са били опожарени и свещеник убит и това място, голяма част от хората даже не знаят къде се намират църквата в Хухла. Ние направихме така, че знаят повече за върха Парашица, което е хубаво нещо, но трябва да се отделим внимание и на Старата църква, къде сме кръстени. Да. Той попа е убит в двора на църквата. Вътре. Вътре в двора на църквата е убит. Така, През 13-та година. Да. Така. Така ще направим и възстановка на бунта, ако успеем. Ако не успеем... Бунта на кухлинските жени за служба на български език, не на гръцки. Точно. Те са били сериозни жени. Да, както и ви сте сериозни. Благодаря.